Здравейте! Продължаваме с епизода, така наречен. Да, и аз умрях. Благословен да е админа. Бог да го благослови. Но няма вървенче. Няма нищо. Сега стигне се някакси пак за пустинята. Аз да се надайша. Той крипорите тъпи. Добре, админа поне си знае работата. Остава ден. Хубаво нещо. Супер. Това е втори епизод, просто първи епизод вижте, че стана объркване и аз спрях веднага клипа. Добре, само ръбенчка да нямам. Само за един върх. Праща там горе. Аре. Изчезнах хати. Това съм взел. Ето сега ще си направим един върбенч. Ето нищо не съм правил. Това да покажа остане тук. Надявам се да няма бръмчене. Yes. Добре, имам един единствен куче. Ако не те опитума, просто ще чупа. Yes! Ще кръста Гошо. Ще бъдеш с червена такава. Червена ли си? Ама. Иде Гошо. Аре. Гошо. Трябва да биш крави. Аре. Гошо. Отвън кара ходи. Май. Добре, ще си бъдеш с жълта къщика. Опа! Давай, Гошо! Аз Гошо прибих на кучето. Гошо! Ти си там. Добре, ще бъдеш с жълта. Не, с оранжева. Защото оранжевата ме много не кефи. Аре, бе, Гошо! То Гошо, бе. Ядка. Аре, бе. Така Гошо вече си с жълта. С оранжева да я спа жълта. Няма нищо. Става объркван. Какво е това, бе? Тук се направя къщичка. Няма взе нещо хубаво. Добре да остарати. Нищо не ми трябва, просто си разглеждам. Някаква къщичка. Айде. Гошо. Айде, тръгваме. Епизод ще бъде малко по-дългичък. Къща, ще се кажа къща плюс куче плюс къщичка. Добре. Намерих кул. Но... Две... То Гошо,